Здравейте на всички, аз съм NoThanks. Добре дошли в 11-ти епизод на A Plague Tale Innocence. Известно време не играхме тази игричка, поради проста причина, че прецених, че няма да ми остане време и за Days Gone, и затова ще много ще се разточат и двете игри, и затова реших да поиграя Days Gone повече, но сега имам време и за двете отново и продължаваме с A Plague Tale Innocence. Да видим къде бяхме стигнали. Аз не съм сигурен точно какво беше. Това е 14-тия чаптър. Наистина нямам много спомен до къде се добрахме, но сега продължаваме, така че се настанете удобно, вземете нещо за хапване и за пиване на машини, за да видим кой е. Добре, това е сега чаптър. Аз мислех, че след това ще се появи чаптър, че стана нищо. Follow Nicholas. Find the key to Beatrice Cell. Това е майка ни, така ли? От тук ли трябва да търсим? Как се клякаше? Очакайте да се сменя езика. За да мога да ми... Сега излизат ли никой ви ще излизат? Вижте, там има някаква светлинкица. Тук не ти. А, трябва да ги накараме да се махнат. Ние не можем да ползваме никакви магии. Тук не мога да ми махнат. Вижте, там има някакъв ключ, бебата. Трябва да го взема този ключ най-вероятно. Има тук светлинки, обаче които можем да местим. То човек, мога ли да го спасиме нещо? Печага, как си, бе? Добре. Тук не говори ли на тя? Между другото съм, но бях забрал колко съм впечатлен от графиката на някаква инди игрица, бе. Добре. Къде отиваме от тук? Това има някаква дупка, а? Тук има някакви... А, не, няма дупка. Стори ми се в далечината, че има дупка. Добре. Добре, да, ама и нас не ли е страх от плъхове? Хюго, приятелю мой. Ай, там има стълба, омага. Ами ние верно слизаме тук. Сега ще го измислим какво трябва да стане точно тук. Това ли е, бе? Остава ще пуснем плъховете. И после може би ще правим някакви врътки с... А, ние тук не може ли да се върнем? Да, тук е светло. Ой, сега ще използваме това. Значи това не е за да го спася този печага тук. Ами за да мога да отида до там. А там има още едно светлина между другото, която ще ни помогне да сигурно да осветиме ключа. Батнице. Неки хора на парчаца ли, бе, майка? Някакви разфасовки на хорица ли имало тук? Само че това трябва да го мръднем леко наляво, а така, Хилго. За да не стане да бъдем изпапкани от мистер Плахин. Я се върли. Аз дори не знам в този клюв. Поспокойно, поспокойно. Хилго, стегни се, бе, маняча, е. Искам да си топа на кека, бе, братко, мой. Така, сега взехме ключа. Това от мене машина. Да знаете, не си прорадва Фейсбук. Този звук е от мене, съжалявам. Добре, сега къде отиваме? Може би трябва да се върнем. Хюг да нахе вене, бе, не съм файн, да ламе го би саундът. Орайти.
Добре, имам предложение. Ние дойдохме от там и най-вероятно трябва да се върнем там, за да можем да освободим майка ни. И затова, почистваме тук пътя. Ти има ли как да ги... те изчезнаха направо. Айде, дойдох тук в дясно. Добре, прочистваме пътя на там. Това достатъчно или не? Не, бати. Но с това... Само ще те да не се пуснат от някаква друга. Сега ще видим. Сега ще измислиме нещо. Трябва ни да ни е чист оня пътя към там, където се промъкнахме. И сега сме топ, бе. Малко! Така, отключваме. Много приятна игричка. Много готина. Не си мислете, че защото не ми е харесала. Не съм я продължил. How do you feel? Your head. It talks to me. All the time now. And what does it say? It says it wants me to join it. The first threshold. Tommy, I'm scared. We'll never get out of here. We don't have a choice. Как няма да излезем тук? Батента! The voice. Are you ready to reply? Да му отговориме. Hugo, can you hear them? Yes. Do you have... Find the exit to the bastion. The one that... makes my head hurt. Don't try to ignore it. Embrace it completely. Don't be afraid. Yes. Oh, shit! Чакай, че нещо не виждам. Унимо... О, мага, ние контролираме плаховете, бак. Мастера на мистер Плахини! Така ми я наричат. В крайните квартали. А ние какво трябва? Не, чай са, ние по-скоро натам трябва. И просто трябва да ги заобиколя. Има някакви дефекти в графиките, забелязвате ли? Аз мога да пратя плъхове. Какво стане? А? Беги ли? Те дали няма да тръгнат след мен? Не. Hugo, this is not a game. This power is dangerous. You have to control yourself. Yes, mommy. So, that's my disease. You're not sick, Hugo. It's a gift. Да беше майка. Майка му обяснява, че това му е дарба. Ето фактически той да... Той да мога да мести. You found her. Плоховете. Не, бе, намерихме всички, бе. Тук ли стръгаме? Също ние нямаме избор тук върху. А, не. Да. Да, може би не от тук. Ето тази врата може да пробваме. Какво, къде си? Какво се вижда тук? Добре, добре, добре. Продължаваме напред. Продължаваме напред. Между другото и предния епизод ми направи впечатление, че Беатрис, майката на Амисия, по същия начин има такива... В плитката е вплетена... Тук не можем да минем, защото сме двамата. Добре, добре. Тук не мога ли да наръжим малко саламче? За армията, да хапнем. Така, тук имаме сейфче. Покрай то едва ли ще мога да минем? Тоест ние просто трябва да ги... Пращаме докато мине на светло. То не мога да го убиеме, защото е много светло. При него тая врата, тук, добре.
Само едно. Не ме пипай, тая. А той то такъв нищо не забелязал, а аз минавам покрай него. Няма проблем. Опа, тук имаме светлинкица. Но това е много дебело. Това е страшно дебело. We going to deliver this? Ah, all we need now is to lose one of these cages. Това са бели. А, те не минават. Вижте сега тук, ние белите плъхове, можем ли? Не. Белите не действат, брат. И аз сега. Може ми просто да слезем? Те са бели. What the hell did they do to them? They make them eat people's blood. Really? Yes, it's strange. I can feel the black rats, but not these ones. I see. Карали са плъховете да пият от кръвта на хора и затова те са станали бели. What the fuck, man? What the fuck? И защо плъховете стават бели? Не знам, обаче аз мога да контролирам черните, което означава само едно. Строй се, преброй се, мистер Плахене. Не, не ме пипа. Ние на... Накачете също. Тук е достатъчно светло. И за да не ни изядат. Добре, ние трябва на там да отидем. Строй се, преброй се. Вървиме малко гъзнем. Леко подаваме газандре. Кака! Бълто ние доправо дежиржираме концерт от плъхове. Малко е филм, но ще се справим, добре? Елате тук, плахинатори. Дайте да се разминем. А така. Цик, цик, цик. Аз съм на светло. Мами, why do I know how to do this? It's the blood that decides. It's complicated to explain. But кръвта решава. No, I'll explain later. We had an argument, Мами. It's all right, my darling. Let's get out of here, huh? Тоест, нещо... Тоест, май ние не сме, не е лошо това, което ни се е случило. Цяла игра се създаваме впечатлението, че Хюго е болен от нещо, че нещо ще му се случи. А то май не е нещо лошо. Тая врата, що така притеснително стои отворена все едно. Ще бля... А, е, вижте, това е някакви хора там. Та не е ли Виталис? Добре. Те искат да почувстват нервите на мистер Плахини. You are reunited with your son at last. I know what you have done to him. You have taken what you wanted, now let him go. Oh, you insult me, Madame de Rune. Your son is the natural carrier of the macula. And it has not yet finished with him, which means neither have I. But this you know. Vitalis, let us finish this. Nicolas, you cannot understand. You feel it as I do. Do you not, boy? We are bound by blood now. What do you think, Hugo? Your family grows larger, huh? What the fuck, man? I beg of you. I promise to help you, but allow my son to leave. His destiny is not to be a Darun. His destiny is to be here, at my side. You are a monster. A monster? Madame, you have yet to see just how. Hmm.
ще правим тук, бе? Какво? Ела тук, бе. Ела тук, бе, Николас. Убиваме. Не! Това, ако ме преценят тия плъхове, що са толкова близко? Той ще ме стреля ли? Само няма да ме стреляш! Къде си, къде си, къде си? Там идва някакъв. О, някой ме стреля вече. Мисля някаква схема как да ги прибират плаховете. Hugo, say something. Hugo, can you hear me? Той се изморява, като си ползва силата явно. He is powerful, but he has not reached the threshold that we'd hoped. Do you know why? Amicia. It's Amicia. How tiresome. But he's close now. And we have other pawns we can play. Take her away. Leave him alone. What else do you want? Какво ще направим сега, бе? So much more. And you will stay here with me to make sure we get it. Do not worry, Hugo. I have complete faith in you. We shall succeed. Патенци. О! Минаваме чаптери ли, бе? Те остават. Колко остават, бе? Ние сме на 15-ти чаптер, те са 17, май. О, ето е Амисия. Амисия! She's awake! Stay calm, Амисия. Hugo. Arthur and I tracked you down, but... You disappeared for 3 days, Amicia. You almost died. We were so worried. Hugo. Leave me alone. Един месец? What? И къде е Хюго? Come on, stop dreaming. The others must be up. Защото слънцето беше уникално в предишната гледа. We need to light the fires. Какви... Come on! Какви плъхове идват, бе, бат? Отваряме, отваряме. Това ли искаш да му отворя? Кой искаш да му отворя? Тук има някакви неща за... за зимене. I think Roderick is working in the yard. Oh. Is the lock still frozen? Yes. Не мога ли да го запалим? It's a tough winter this year. Anyway, how was your nap? Feeling better? A little. Did you dream of him again? Yes. Wow. I'm going to prepare a special brew of St. John's wort for you. Well, that's all right, Lucas. I don't need it. I miss him, that's all. I have to accept that he won't be coming back. Защо? Going to be all right. Тя не знае ли какво? Wait, what? Locked again. It's the cold. I'm telling you, it's almost worse than rust. Добре. Какво? Какво остана тук, бе?
Нещо да апгрейдваме. Може ли? Имаме това. Я? О, да, може. Хайде. Цък. Not bad. Not bad at all. Not bad. We've okay. never had so many apples. We have? Okay. Hugo would have made himself sick with them. Тука, що е такова блокирано? Roderick still hasn't been able to work because of the snow. А, обаче имаме... Така... Добре... Тук нещо не сме взели. Малко сяра. Тук не сме и там долу. Там долу не помня какво беше. Вуп. Що не го гепи това? А, дега. Тук е стаята на... Това е другия печага. Чай да му съберем някакви работи. Мога да дремнем така. Ама май не трябва. Lucas has to stop picking up books. We're going to... Lucas's face when he thought he created the great work. And Hugo. Well done, Lucas. You're a sorcerer. Къде са другите? О, аз дадох в това гробницата, в която нямаше нищо. А, чакай, бе. Преди тия... Excuse me. If you know. Им чувствам, че гняш седалките преди. Tell me out of pity. Look after him if you can. Добре, не къде тя. Да се връщаме пак тук. А, да слезнем по това. Ето тук. Само там си по-право. What if you stop living like an animal? Hello, Amicia. Какво става, маняци? Sorry, am I interrupting? No. Arthur was just saying he wants to leave. Again. Come on! I want us to stay alive, that's all. Like we've always done. Listen. It'll be dark soon and we have to light the fires. Can you help me, Arthur? Go on. Try not to annoy the hell out of her. Why would I do that? Because you're a pain in the ass, that's why. I'll go see Lucas. Poor kid has a little chest problem to solve. All right. Ready when you are, Amicia. Come on, let's get the braziers in place. Starting with... That one. Yes, I know. We've been doing the same Move the first weeks. Brazier. Sorry, Fale. It just helps me sleep better knowing the pit is secure at night. So, what's up? I feel old. You look pretty good for an old person. Thank you. Listen, I don't know your brother that well, but... He would like you. Really? You saved us. You were captured, you managed to escape. You're like a hero from a book or something. A hero? But he would have been sad to see you leave. Ah. Are you gonna move or what? You're supposed to move! Тук мога да вземе някакви работи. Ние до тук ли? То ние не можем да повече от тук, ама. There you go. Какво това го направи? Really like your ignifer, don't you? I have a thing for fire. Place the center brazier next to the pit. Не, не го блъска. А мой. The Roderick method. Random, but effective. Try it. I intend to. Right. You take that one. I look after the other brazier. Whenever you're ready. Let's go and make sure the brazier is right up to the edge. So, did you perform any marbles? Чакай, всъщност... Just you wait and see. Трябва ли да го запалим? I'm off for a wash.
Nobody's going to be able to climb out of that pit. The system is here for a reason. The system won't stop trained soldiers. Arthur, Melly is tired of running. Melly and I are not people like you. But perhaps Melly isn't like you either. All right, I get it. Са тук ли трябваше да го сложим или, или тук? А това? Или това той го мести? Това не ни дава да го мести. Ние можем ли да го запалим? Тук можем това да местим. Или не? Ха, преди малко ми изглежда, че можем. Значи може би това трябва в ляво да е, както е това. Чакай, но вътре да се мести. Далечината, но всъщност не е точно така. Просто се клати от вятъра. А тая камера, що е толкова невисоко? Виждате се, но съм потънал тук някъде. Не съм сигурен, че това трябва да направя. Напротив, беше. You handle the brazier on the ramparts. I'll handle these ones. Това е трябва да направя. Дайде. Какво сега това трябва да го закараме до края? Окей. Само, че трябва да минем от другата страна. Ти неща не ги ли взехме или това беше от другата страна? Да, това беше от другата страна. Има такова да си крафтеме некрафта. Но не ми е ясно за какво правим това точно. Right, I finished. Тя вика, тръгах плъховете. Идват какви плъхове идват? Something wrong? Плъховете идват. Прав торнадо. Какво правим? But in the red area, if we can reach it, we'll be able to get to the tower. Use your brazier. I'll open a way for you on my side. Така. Join Arthur. Чак да си направим такива хиляда. Защото очевидно ще не трябва. Тук имам ли нещо да гъбим? О, инда е тул. Идеално, това означава ли, че мога да крафна тук нещо? Не. Добре. Така. Сега, местиме това. И ние отиваме после при него. Бата, не ли взех преди малко? Тук всичко ли се респауна? Какво се слуша? Не да има сега.
Те плаха, сега ще изчезнат ли? Какво ще се случи с тях? Да. И тук е фул. Тук ми изглежда се едно, се готвиме за някаква битка с някакъв бос. Мер, не. This is not good. I have to get to the ladder in the red area, or I'll die here. Amicia, I'll get the brazier your way. Try to reach it. All right, I'm counting on you. Chum. It's scary. Остана сега. Няма ли той да го придвижи на тази? Добре. Чакай. Не, и аз също време трябва да вървя с това олъгъ. Не, тук нещо да си гепне. Чагай. Чакай. Дай да крафтваме, ланц. Още малко мене. А, не! Добре. И сега какво? Да, бати, аз не вярвах, че ще се справим. It's up to you now. Така. I'll get you there. How are you doing? Alright, I prefer being here than down there. What the heck? Мести го и ти ще дойдеш, а така. How do I know? А то става някакво торнадо там. Чак. Чай, бата, че ще ни спре тока тук. Плъховете ми спират тока 2019. Остава тук, бе. Откъде е турналът? Така. Добре, сега трябва да го обратно, за да мога да отидем заедно, нали така? Съм сигурен, че е точно така, но така го усещам. Чакай. Бе ли още? Не. Давай, маняче. Давай, елегантериус. Почти сме готови. Чак. Мерни изроди мръсни. Аз не мога да разбера защо идва толкова плъхове. Какво се случва? What I'd really like is to be as far away from here as possible. Well, I'm not a magician, huh? Are you all right?
No! What the hell is going on? Arthur, did you get bitten? No. We have to get out of here. The castle was made to resist. Lucas, there were never so many before. This is not a simple infestation. What the hell is it then? Бати, какво стана? This way! Quickly! Той идваше от инквизицията, забелязахте ли? Той идва с Хюго. Хюго, отлошите ли вече? За един месец. Те са му промили мозъка нещо. And do what has to be done. Нали, вижте му ръцете. Той вече ходещи е с плъхове. Хюго! Моли да поговорим с него, бе. Нещо да стане Штракензи. Хюго. Това е брат ми, бе. Промили са мозъка, бе. Listen, I have to talk to Hugo. I can... We have to get out of here. Demetia, he's right. Go through. Раз защо не говорим с Хюго? Защо ме пребива, маняк? Get to work. Hugo! Hugo! Kill her! Or I will kill your mother in front of you. Оу, ето защо. Amicia, your sister. Kill her, giant. Escape through? Escape from Nicholas. Step back to escape from Nicholas. Step back to me. Hugo, no. Go on, giant. Аз много бавно стъпвам назад, маняк. He's looking for you everywhere. Аз просто се натиснах да вървим назад. Cross the damn threshold, carrier! Don't listen to him! Да не се блъснеме в нещо, бе! Enough! I'll let your rats have him! Don't touch him, you bastard! Bastard! He gave himself up because you betrayed him! Thanks to him, Vitalis will soon be the sole carrier of the Macula! Заради това, че не му казахме за Майкъл? Hugo is the only carrier! What? Blood now flows through the veins of the Grand Inquisitor! Arthur, no! Die! Spook. Nicholas, ciao! Hugo, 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 Hugo! Отивайте при Hugo, какво става с Hugo? Amicia! Той ходиш ти е с плъхове. Той като някакъв супер зомбиран. Go ahead. I'll take care of him. Hugo? Hugo! I just want to talk to you. He can't hurt you anymore, Hugo. Look! Alright. I won't move. You come here. Come on. You lied to me. А значи все пак е. No. Е читав, а? No. I. Hugo. I was trying to protect you. I. You did it, Monsieur. You passed. Oh shit, Nicholas. Не. You are no longer any use to me. Escape from Nicholas. А не, това сме готови. Сега какво трябва? Kill Nicholas! Как да го убия, бе, бате?
Hugo, he mustn't see us. Oh my god! We have to get out of here, Amicia. Oh god, Put them out there. We need those rats. The rats are trapped beneath the ground by torches. Put the flames to release the horde. Добре! Чуй само. А, добре, може да се изправим малко по-бързо да се движа, бе. Че се чувствам много зле. Така, я да видим сега. Кое беше... Fire Extinguisher. Коя е магията за пожарогасител? Я? Така. Сега... Леко само, леко. When Hugo holds a Missy's hand, she can guide... Ooh. Така. Момент. Къде? Къде отиде той? Чичо Николас, къде си, другарио, приятелю? Идваме да те убиеме. И теб те няма. Не се кри, мръснико. Разхождаш ти си с плъхове. Мой, горящия ли бе? Ма чакай бе, приятел. Сега ще цъкнем. Какво става тук, бе? Ела, ела, ела. Сега ще докараме още плъхове. Сега се обаждам на... Той какво ми знае? Той може си го запава това. Сега се обаждам на спешния телефон за поръчка на плъхове. Мирен маняче, защото си отиваш. Обаче първо трябва да го... Ама някакъв замахвача ли си, бе? Хайде да видим замахвача. Става, той му умре. Споко. Ще го направим пак. Явно три пъти трябва да го направим или четири пъти. Сега. Добре, чакайте. Първо спираме тока. Така. То това не е последния вариант. Тега. После трябва да го изгасиме. Какво значи не трябва да ме движи? Аха, разбрах. Добре. Добре, бягаме му. Това не му действа, ако не види. Не знам каква е логиката. Бати, няма къде да се скрие. Айде, моето момче! Това ли му е края на Николас? Сега поправим! Артър! Не! Артър! Забрах за Артърката. Tear them apart. Millie, just shut up. All right? Stop it, please. I'll kill them all. I'll burn their fucking banner! Millie, you'll never make it. What about you? You're just gonna stand there. Just wake up. Look!
You don't know what you're saying. I do know we're getting killed. One by one. They got my brother. Your father. Yours. There's nothing left. Nothing! She's right. Amicia. This is crazy. Five of us. Against... against an arm. I think there are not more of us now. You're a fucking... Has he passed the threshold? Yes. Hola. I believe so. Hugo, what do you want to do? The Honda Spasimen, Mama! That changes a lot of things. Even if it kills us, what have we got to lose? Us? Nothing. But Vitalis. Now we can stop him. Don't even know what's a good one. So let's go. Aye! To the death. To the death. Майко! Мале машини, мисля да сложа край на този епизод, ще не мога да спра... Оу, шит, ние сме на последния чаптер и на предпоследния... Коронейшън, бати. Добре. Машини, това ще бъде всичко за този епизод на Plague Tale и на Сенсаста съм играл една седмица и сега сядам и се пръскаме. Играта е скандална. Надявам се да сте си изкефили вие. Ако е така, пръснете лайка. Дизлайк, разбира се, ако не ви е изкефил. Ще се видим скоро в следващия епизод на A Plague Tale Innocence. Чао, чао от мен, машини, и всичко най-хубаво.